Здравейте, градинари! Днес в Зелено и полезно ще отговорим на един от вечните въпроси в градинарството, който вълнува всеки, опитващ се да произведе чиста храна. Оборски тор или компост? Ако почвата ви е тежка, сбита и клисава от онзи тип, който пролета е като пластилин, а лятото става натухла, вие сте изправени пред сериозно предизвикателство. Тези почви буквално задушават корените на растенията. И тук идва голямата дилема. Да заложим ли на мощния удар от азот, който дава добре огнилият оборски тор, или да изберем дългосрочното подобрение на структурата, което предлага зрелият компост. В това видео няма да ви кажем просто и двете са хубави. Ще направим безпощаден анализ на това как тези две добавки влияят на полезността на почвата, кога оборският тор може да бъде опасен и защо компостът е тайното оръжие срещу задушаването на корените. Останете до край, защото ще ви разкрия и коя е най-печелившата комбинация, която ще превърне и най-тежката глина пухкава земя за няколко сезона. Нека започнем с оборския тор. Спринтът към растежа. Той е класиката в българското село. Основната му суперсила е концентрацията на хранителни вещества, особено азот. Когато внесете добре огнил тор в почвата, вие давате на растенията бърза закуска. Те реагират почти веднага с буен тъмно-зелен растеж. Но тук е критичният момент. Говорим за огнил тор. Пресният тор е опасен. Той съдържа огромни количества амоняк и соли, които буквално изгарят нежните коренчета. Освен това, в нея често има семена на плевели и патогени, като Escherichia coli, ако не е преминал през правилен процес на ферментация и нагряване. За тежката почва, оборският тор предлага бърз хранителен тласък, но той има един структурен недостатък. Той се разгражда сравнително бързо. Неговите финни частици не могат трайно да отворят сбитата глина. Той храни растението, но не лекува белите дробове на почвата. Ако прекалите с него, рискувате да натрупате прекомерни нитрати в продукцията и да направите растенията си твърде крехки и апетитни за лисните въшки. Сега да погледнем към компоста. Маратонът на почвеното здраве. Ако оборският тор е спринт, компостът е маратон. Той обикновено съдържа по-малко чист азот от тора, но неговата стойност не е в цифрите, а в структурата му. Зрелият компост е богат на хуминови киселини и стабилна органична материя. В тежката почва той действа като разделител. Неговите груби и стабилни частици се вклиняват между финните глинени плочки и създават микроскопични въздушни джобове. Това е така наречената почвена порозност. Благодарение на нея водата може да се оттича, а корените могат да дишат. Най-голямото предимство на компоста е микробиологичното богатство. Докато торът внася основно минерали, компостът внася армия от полезни гъби и бактерии, които започват да структурират почвата в малки гранули. Това предотвратява сбиването и ерозията. За една сбита, да речем, софийска почва, компостът е лекарството, което трайно променя нейния характер. И така, кога кое да ползваме според културите? Изборът зависи от това, какво искате да постигнете. Ако засаждате лакоми култури с кратък цикъл, като тикви, тиквички или царевица, огнилият оборски тор е вашият избор. Тези растения имат нужда от бърза енергия и могат да се справят с по-грубите хранителни нива. Ако обаче подготвяте лехи за кореноплодни, моркови, пащърнак или за многогодишни насаждения, компостът е задължителен. Кореноплодните в тежка почва, наторена с пресен тор, често се разклоняват и стават деформирани. Компостът им осигурява рохкава среда, в която да растат прави и здрави. За доматите и пипера истината е в баланса. Ако почвата ви е много сбита, започнете с компост, за да отворите земята. Добавянето на оборски тор може да стане по-късно, като подхранване, но не и като основен структурен подобрител. В тежка почва най-големият убиец е липсата на кислород.
аноксия. Оборският тор може дори да влоши това, ако започне да гние без достъп на въздух вътре в глината, отделяйки токсични газове. Ако трябва да обявим победител за структурна интервенция в тежка почва, това безспорно е компостът. Той е този, който превръща мъртвата глина в жива земя. Но защо да избираме, когато можем да ги комбинираме? Нашата златна формула за тежки почви. Използвайте компоста като основен пълнеж за подобряване на структурата, поне 5-10 литра на квадратен метър. А оборския тор използвайте като добавка към компоста още по време на неговото производство. Когато смесите тор и растителни остатъци в компостната купчина, вие получавате супер тор. Микробите от компоста ще стабилизират азота от тора и ще премахнат патогените. Резултатът е продукт, който хем храни растенията веднага, хем гарантира, че следващият юли почвата ви няма да се напука като пустиня. Градинарството в тежка почва е изпитание за търпението, но и възможност да създадете невероятно плодородие. Разликата между успеха и провала често е в това дали храните само растението или храните самата почва. Използвайте оборския тор за енергия, а компоста за здраве и въздух. И вашата градина ще ви се отблагодари с реколта, която е не само обилна, но и чиста. Ако това видео ви е помогнало да разплетете дилемата между тора и компоста, абонирайте се за зелено и полезно и натиснете камбанката. Напишете в коментарите каква е почвата във вашия регион и на какво залагате вие. Използвате ли копешки субстрати или се доверявате на старата школа? Благодаря ви, че изгледахте това видео и от мен до следващия път.